Определено за нашия отбор на неуспешен матч. Единственото, което мога да бъда доволен, е това, че се получиха някакви интересни неща в атака, за разлика от предния двубой. Сега анализи в момента да се правят на ясен матч е трудно, но щом сме победили, значи матчът е неуспешен. Добре започнахте първото полувреме. Един гол се дадохте на отгоре. Какво стана обаче във второто полувреме? Какво ни беше стигна? Напротив, започнахме зле. Глупо е много, но за наша работа успяхме да се върнем. Значи се правим една ситуация, в която едната отбелязахме гол. Они ни достигнат. Може би противника се е активизирал, може би свежа вече в средата на терена, но това са ни опциите, това разполагаме и този начин реагира. Какво отдават ти цялостни спад на хора, който победна загуба са на точка? Аз много пъти го казвам, както съм преотбор, че ние сме изцяло зависими от силността на състава, но състава не се е опорно от 10 човека или 11. Абсолютно липса на всякаква вариативност. В момента играете ни същи хора, нормално, когато няма как да отреагираш от скамейката с нужните смени, да вкараме някаква свежест. Най-вече в състава става много трудно.